Това е куфарче на марката Perfect Line, размер 54 на 38 на 20 с колелцата. Подходящ е за безплатен ръчен багаж за някои авиолинии и приорити ръчен багаж за други авиолинии. Това е опция за заключване на куфарчето. Това е дръжка за тегляне на куфара. Това е дръжка за носене. Сега ще покажем куфара отвътре. Това е куфарчето отвътре.